Кои са предизвикателствата в образованието днес и какво налага промяна всъщност цялата образователна ситуация, в която живеем? Ами предизвикателствата са огромни. Самото образование е фундаментално сгрешено в момента, защото той изцяло разчита на преподаване на някакви академични знания, на факти, които, за съжаление, дори нямат връзка помежду си и децата въобще не могат да направят връзката между знанията, които придобиват в училище и истинския живот. Затова по-скоро се налага да се вземат спешни мерки в това. Как детето да започне да разбира света, как той работи около нас и в крайна сметка знанията, които придобива в училище, как да ги приложи на практика в живота. Откъсна ли се българската образователна система от амбицията да формира всестранно развити личности? Нещо, с което по време на социализма, да речем, масовото образование се беше нагърбило? Мисля, че тук масово родители и учители допускат грешка. Те ограничават образованието само до академично придобиване на знания. Но в миналото това не е било така. Образованието е изключително сложен комплекс и по-скоро можем да го наречем, че то е светоглед. И това включва не само академични знания, това включва социални умения. Умения как да комуникираме, как да говорим, как да предприемем рискови, нещо, което въобще не се преподава в училище. А най-важното включва принципите, които дефинират правилно и неправилно, т.е. етичните принципи. И това е водещото в момента. Емоционалната интелигентност, за която толкова много се говори, нали, способността да се възстановяваме от провали, също така да имаме самоконтрол и така нататък. И може би най-важното е, че децата в момента дори не знаят защо ходят на училище. Разбирате ли? Тоест, те нямат това предназначение в живота да го намерят. И всичко това включва образованието. Така че дали говорим за един широко скроен човек, който е придобил твърде много знания, честно казвам, това няма да ни ползва, колкото и знания да налеем в децата, защото това е друг голям проблем. Децата не могат да свържат фактите помежду си. Тоест, представете се една огромна библиотека, в която влизате, има твърде много книги в нея, но няма индекси, които да ви кажат коя книга къде се намира. И общо взето точно това се получава в момента. Масово Министерство на образованието всяка година предприема дадени стъпки да вкараме, образно казано, повече книги в библиотеката, но никой не дава рамката или по-скоро модела как точно да сортираме тези книги. И това е проблема. И това е един голям парадокс, между другото. Колкото повече знание се налива в училище, толкова повече децата не знаят. Просто защото те няма този индекс, няма това холистично мислене, което да свържи фактите помежду. Откъде може да очакваме да бъде променена системата? Предполагам, че това е един доста дълъг и сложен процес. Първо мисля, че нещата трябва да започнат да се случват при родителите. Ако родителите започнат да имат това разбиране, този разговор вкъщи, в който да водят с децата, след това самите учители, ако имат това разбиране, стъпка по стъпка нещата да се случат, защото аз не вярвам нещата да се случат просто така отгоре централизирано, да се спусне определена програма и още утре тя ще промени нещата в училище. Мисля, че няма да се случи. Мисля, че един дълъг процес, който трябва да започне първо вътре в семейството, после между тези хора, които работят в образованието като учителите, и всъщност процесът би трябвало да се случи не централизирано от върха надолу, да се спусне като задача, а самите членове да разберат за какво става въпрос. С кои от всички тези педагогически проблеми и въпроси се нагървате, се справите в книгите ви? Първата книга Вечните принципи за успешното дете, тя се занимава с въпроса как въобще можем да подготвим едно дете за свят, който не знаем какво да очакваме. Тоест в техническо отношение, аз съм свидетел на това, в детството ми имаше професии, които вече не съществуват и има професии, които не съм предполагал, че съществуват, и този процес няма да престане. И най-интересното е, че всъщност знание, което се придобива в училище, рано или късно, то няма да струва нищо. Това е един голям проблем и точно за това всъщност аз написах първата си книга Вечните принципи за успешното дете, защото тя именно там задава принципи, а не конкретика, макар че и тя съществува, но принципи, които са били валидни преди 500 години и принципи, които ще продължат да бъдат валидни и след 500 години, без значение в какъв свят технологичен ние ще живеем. Следващата книга Парадоксите, които управляват живот, тя много тясно засяга емоционалната интелигентност и особено за това как детето да се възстанови от
провал. Тя стъпва на един много интересен опит, проведен от психолога Селигман в един от университетите в Щатите. Там затваря две групи кучета, като се опитва да изучи така наречената заучена безпомощност, като пуска ток в една от групите на кучетата, като им дава възможност обаче те да натиснат един педал и да прекратят тока. По този начин прекратяват и самото мъчение. Но във втората група кучета, там не им е дадена възможността те да прекратят страданието и тока продължава така регулярно, докато най-накрая той забелязва нещо интересно. Кучетата остават да стоят на пода, макар че вече имат възможност да напуснат клетката, в която са, но въпреки че тока тече, те просто не правят нищо. Те продължават да страдат. И всъщност, малко по-късно, той заедно с още един колега, те откриват начин, по който хората могат да излязат от тази заучена безпомощност. Между другото, опитите са повторени не само с кучета, но и с хора. При тях не са пускани електричество, но много силна музика. Те действат по абсолютно същия начин, както кучетата, но интересното е, че те успяват всъщност да открият по какъв начин човек може да излезе от тази заучена безпомощност. И така, втората книга всъщност дава 10 модела за живота, как въобще функционира живота и какво можем да очакваме от него. Така си мисля, че колкото по-рано децата биват запознати с това нещо, толкова по-добре ще бъде за тях.